бой с възглавници. Слушай. Битката продължи едва няколко минути, но ентусиасти не липсваха, въпреки парещото слънце. Идеята беше да бъде организирано флашмоб събиране. Ако се чудите какво е това, ето отговора. Самият бой с възглавници не продължи дълго. Повече време отне на организаторите да съберат хората си и тайно да ги разставят на различни места из градинката сред нищо неподозиращите столичани. Участниците в сражението носеха възглавниците си в пликове или раници, дълбоко скрити от хорските погледи. Задължителното условие е пълна тайна и изненада. Той ще разбере всичко, след като свърши, така ли? Той не е организиран, той ще се случи спонтанно. Тези момчета леко повдигнаха завесата на тайнствеността. Цялата идея с боя с възглавниците всъщност представлява експериментално изкуство. Може и да участвам. Има насрочено събитие бой с възглавници от социалната мрежа Facebook. Уреченият час наближава и забелязваме раздвижване на хора с турби и с различните алеи на градинката. Безгрижно приближават към Народния театър, разсеяно се разпръскват към три от ъглите на площада. И тогава изведнъж... Свидетели на битката са смаяни софиянци. Само след няколко минути боят спира така внезапно, както и започна. Това представлява така нареченото флашмоб събитие. На публично място група от хора се появява внезапно, върши нещо странно и после изчезва внезапно. Така се изследват реакциите на хората. Това освен голям фън и голямо забавление за участниците си е и вид социален експеримент. Както и разказахме много шега. И дето един тинейджър ме прасна в лицето. Готино беше. Утре вечер на същото място пак ще има флашмоб събитие. Този път водно. Какво е то, няма да ви кажем, защото е тайна, докато не се случи. Останете с новините до края, за да